Общо взето приключихме съществената част, но имам два последни въпроса. Между нас казано, как се вижда след 5 години? Ами, винаги съм харесвал планината. Спокойно е, свързан си с природата. Пък и може от време на време да се натъкнеш на някое друго животно. Сутринта взимам колата до тук при вас и вечерта се прибирам. Там горе. Тъй, че така се виждам. Тук. Добре. Имаме спор с колеги. Ти кое би предпочел, чая или кафето? О, чай. Категорично чай. Даже няма нужда да се замислям. Отговорът ми е чай. Чай. Привет. Съжалявам, но подаденото дело номер 1.000 не е задоволително и не мога да поставя положителна оценка на този етап. В случай, че искате да дискутираме допълнително, може да се срещнем в офиса. Поздрави, П. Послепис. Ще има и чай. Запознах се с ситуацията и след като анализирах контекста, установих, че отдел проверки са ти дали отрицателно становище. Да, именно. И не съм съгласен. Отделих над месец на това дело и смятам, че всичко му е наред. Виж, не е лично. Много малко са хората, чието дело е прието от първи път, пък и не мога да влияя на отдел проверки. Както и да е. Един чай преди да си тръгнеш, ще ти донесе позитивна енергия. Привет! Предвид пресроченото предаване на дело номер 5.928, делото не може да бъде прието. Моля, предавайте в срок. Поздрави, П. Послепис. В случай, че искате да обсъдим ситуацията, в офиса съм. Имам и чай за бързина. Просто предай делото в срок. Абсолютно съм сигурен, че го предадох на време. Виж, не е лично. Отдел проверка имат последната дума. Не аз. Не го мисли толкова. Чай? Черене, ще ти помогне за бързината. На време е! Привет! Дело номер 12.734 бе предадена на време. Но делото не съответства на главната философия? Поздрави, П. Послепис. Ще съм в офиса за повече информация. Ще има и чай! Философията? Какво е тя? Това е основата, на която се крепи това място. Абсолютно тривиално е. Прави повече дела и ще почнеш да я разбираш на подсъзнателно ниво. Междувременно, чай?
Знаеш ли какво би ти помогнало? Писна ми от чай! В сравнение с първоначалните ти 2 години, сега справяш по-добре, но съжаление пак има какво да се желая. Не успях да си сипя вода за чая днес. Отиди и ми сипи.